Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа какво си взех за училище и по-точно всякакви неща има, така че да. И много се извинявам, че не съм снимала клип от може би 1 месец, 2 месеца, да, там някъде, но завръщам се пълна мощ и така. Нека да започваме. Първо ще започнем с тетрадките, които са много, така че да. И първата тетрадка е тази. И между другото много ми харесва, да, с такива листа е. И да, от Lidl няма да казвам цени само откъде са, защото не знам. Да, ето това е тя. На Париж. Така. Следващата е тази. Тази ми е от миналата година и съм я подвързала, щях да я ползвам. Тя също е на такива листа. И мисля, че от една книжарница в София, да, в Люлин. И така, тази е нова от тази година. Не знам защо съм взимала малки тетрадки, но нека да има там. Тя също е с такива листа и е от Jumbo. Следващата тетрадка е тази, която е хубава, много е хубава. И е с много листа. С 80 листа, А5 се води, широки редове. Да, ето я отвътре. И да, ето я. Следващата е тази, която я ползвах миналата година, но не бях изписала толкова много листа. И просто нямаше смисъл да я хвърлям. И затова си я оставих и може би за някакви домашни работи и такива неща ще я ползвам. Тази също е от миналата година. Сега да не кажа, че всички са от миналата година. Не, просто имахме да пишем в една тетрадка, нали, разделяме на две домашно и в работа в клас. И да, за това не съм използвала толкова много тетрадки, но да, ето така е вътре. И не е с много листа и е на гъбъл. От книжарница. Да, между другото забравих да кажа. Тази е от Jumbo, а тази е от книжарницата, в която беше и миналата тетрадка. Там. Да, ето тази. Следващите две тетрадки са ето такива. По принцип това са подвързи, нали, тези отпред. Сега ще ви покажа отвътре как са. И, да, това е подвързия. И ето така. То подвързиите, нали, купувате си тетрадки и може да си ги подвържете. И подвързиите са от Jumbo, както и тетрадките са от Jumbo. В комплект са 3 подвързии, така че, да, добри са, честно казано. Следващата тетрадка е тази и е много хубава. Ето я отзад. И е 80 листа, А4 и ето я отвътре. Да. Следващата тетрадка е тази, много ми харесва. Да, ето я и отзад. И отпред. И е от Jumbo. Да, от Jumbo е. Миналата тетрадка, голямата, е от Lidl. Да, забравям да казвам. И ето така е отвътре. Пак всичките ми тетрадки са на широки редове. Ето. Да. Следващите тетрадки са от Plesio. Ето ги и тях. Първо ще ги показвам една по една. Първо е тази, която е супер яката. То всички тетрадки са хубави. Ето я отзад. И да, от Plesio. И ето така са отвътре. Пак. Както и тези двете. Ето отзад, както си. И отпред, отвътре вече знаете как са. Ето я тази. И ето тази. Така, почваме с малко по-интересни, като ето тази. Тя е от Jumbo. И ето я отзад. Така, ето вече тук са по-интересните, като например тази. Нали, тя също е от Jumbo. Ето, така е. И отвътре е... Пак има още едно такова. И ето. Аз много обичам тези тетрадки, които са с спирала, защото мога да късам листа. По принцип аз много късам листа. Значи
като сгреша нещо и не ми харесва, аз много мразя да е грозно, и веднага трябва да скъсам. И естествено трябва да късам. И така. Тази е уникална просто. И, нали, се обръща така. Да, и пак е от Jumbo. И така отвътре. Тази е уникална. Всъщност забравих, да, ето така е отзад. Тази тетрадка. Да. И тази е отзад така. И тя е от Jumbo. И така. Ще оправя тетрадките и ще се върна. Така, продължаваме с папките, понеже аз много обичам да ми е по-така подредено и обичам всичките учебници да са ми в папки. Като това са абсолютно всички папки. И сега ще ви ги покажа. Първата, ето тази от миналата година, може да е леко скъсана, да, тя е такава с ластици, ако така се нарича, не съм точно сигурна. И да, ето така е, в принцип. Да. Втората ето тази, имам такава тетрадка, показах я преди малко и тя е по същия начин с ето такива, не знам как се наричат между другото. Да. Третата е ето тази. Трите са ми от миналата година, защото да, не бях толкова скъсани и не мислех да ги хвърлям и без това са хубави и да, просто. Те отзад. И тези трите са от Jumbo. То всъщност всички папки са от Jumbo. Да. Следващата е ето тази, която е с цип и много ми харесва. Аз всъщност ще я ползвам за рисуване. И да, ето я и отзад. Отзад не е толкова интересно. И да. Следващата папка е ето тази. И ето така е отпред. Отзад. И тя всъщност е такава... Да, разбрахте ме. Следващата е тази на кактуси. Много ми харесва. И тя е от Jumbo. Ето тази. Ето тази на Париж. Аз обожавам Париж. Някой не знае. Вече знаете. Тази, в принцип на камера изглежда синя, но иначе е зелена. Нещо такова. Синьо-зелена. И ето тази розова. Ами, това бяха папките. И да, следващото нещо е... Сега ще ви покажа нещата ми за рисуване, по-точно боички, чашки и така нататък. Това ми е мушамата, няма да е... Добре, аз ще я разгъна. В смисъл, няма цялата, защото не е интересно. И да, ще загубя много време. Това е чаша от Jumbo и мушамата е от Jumbo, ако не се лъжа, да. И чашата ми е стара, защото няма смисъл. И наистина не ви препоръчвам тези чаши, защото когато напълните, нали, чашата от тук се пълни, отвътре, и почва да пропуска от ето тук. И така съм се поливала над 100 000 пъти. Така че не ви ги препоръчвам. Значи сега, това са ми старите боички, които са много пострадали, както виждате. Ето. Беше са щупено. И затова тази година реших да си купя хубави боички. Ето ги. Да. Тези бяха от Jumbo. И тези са от Jumbo, както и чашката и мушамата са от Jumbo, ако не се лъжа за мушамата. Но ето тези боички. Сега ще ги отворя. Да, ето ги. И струваха 6 лева от Jumbo. И този път реших да си ги купя, защото са много цветове и ги пробвах вече и наистина са хубави и си заслужават парите. И да, следващото нещо. Така, следващото нещо е моят несесер. Първо, ето го, този. Мисля да използвам този. Да. И така, с един джопе, ето го отвътре. Между другото, забравих да кажа, че съм си купила четки, но просто не ги показах, защото не са толкова интересни, нямам какво да им гледате. И да. И този несесер в момента се вижда, че е червен, но по принцип е розов. Да. И е много сладък. Ето така е. С зъбчета. Да. И е на марката Zip-It. Този е от Jumbo. А този е от един сайт и ми беше за Коледа.
И между другото този е много интересен, защото ето така се разпъва целия. Буквално целия се разпъва. И да, ето това не се сера. И после може да си го сгънете по този начин. И да. Ей! Така, следващите неща, които си закупих са... Всъщност, те са ми от много време, може би от първи клас, аз в момента ще съм пети клас. И всъщност това е ми от първи клас и това ми е от първи клас, но това го загубих и трябваше да си купя нов транспортир. О, Боже! Да, ето. Тези и тази линия. Да. След тях ето това лепило, което ми е ново и е такова зелено. Уф, мирише ужасно. Да, не го миришете, не е добро. След това, ето тези гумички, които тази не ми е нова, тази ми е нова. Лепилото е от Jumbo. Да. Тези две са от Jumbo, това ми е ново. Да, това е острилка, за който не знае. Ето, острилка. И вътре, нали, се отваря и е самото кошче. Пък това е гумичка. И ето така се отваря, нали? И от тук се остри и после просто дърпате ето това и се отваря. И изхвърляте буклука. Да, следващото нещо. Така, следващото нещо е ето този коректор. Аз не мога без коректор, много греша. Но тази година ще се опитам да мина с поне 2-3 коректора, смисъл, да. Значи аз или ще го щупя, или нещо ще направя, не знам. Да. Следващото нещо са гумички. Да, гумички. Ето тази е на фламинго. Имам 3 на фламинго, мисля, че подарих на мои приятелки. Да, както и да е, и при мен остана една. Тази е най-обикновена гумичка и ето тази на поничка, която е мръсна отзад и да. Така, после ножица, която ми е също от първи клас, но просто няма смисъл да си купувам нова, защото... Да, и така. След това, ето това, ако се чуете какво е това, това са тикса. Да, и едното е такова шарено, другото е най-обикновено и ето тук се, нали, дърпа и се откъсва. И да, след това молив, естествено молив, на кой не му трябва молив. После ето тези, които синьото нямам си представа къде е, смисъл. Това е на Faber-Castell, ако не се лъжа, да, на Faber-Castell, пък тези са на друга марка. И да, такива за подчертаване. Хайлайтери, мисля, че така им викат. Така, лищата за... не знам за какво, просто са на тренд и реших да си взема лищата. И сега, ето това. Да. Това са, нали, химикалки, които също не са нови, но реших да ги покажа, защото защо не. И да, всъщност са нови от миналата година, но аз почти не съм ги използвала. И те са от Lidl. Всички неща почти са от Jumbo. Забравих да кажа. Да, всичко е от Jumbo почти. Освен, да, другите неща. И така, и тези. Ето ги оставям. И сега преминаваме към химикалки, моливи, фломастри и така нататък. Отиваме. Така, започваме с моливите, които са на Bic и са много. Мисля, че са 24, не, 18 броя моливи, ако не се лъжа. Да, ето, това са всички моливи. И аз не съм много сигурна, че ще ни трябват моливи, но защо пък не? Може и да ни трябват и аз трябва да бъда подготвена. Да, на Bic са от Jumbo. Може да си ги закупите от всякъде, от всяка книжарница, от всяко магазинче, почти, нали, което има неща за училище. След това фломастери, които са много изстрадали и са от много време, но, както казах, пак не знам дали ще ми трябват, но така. Сега показвам по-неважните химикалки, които тези са на Bic, от Jumbo, 3 броя. Да, на Bic. Аз отново съм се заредила с химикалки. Тези са един черен и един, нали, син.
с гумички. След това ето този химикал, който е от някаква книжарница, нямам си една представа коя, и е, нали, най-обикновен, син цвят. Този голям хайлайтер, който мирише на ябълка. И е от Jumbo. Да, от Jumbo. И сега моите любими химикалки, които са, ето ги. Сега ще ги покажа една по една, защото те са по-интересни. Даже ето тук има една в моето панерче, ма не мога сега да я видя. Да. Първо е тази, която тук що извадих, която пише шарено. После е ето още тази, която също пише шарено. Този клип ще стане много дълъг. После е тази, която е тънкописец и пише черно. Аз мислех, че пише синьо, но не. Тази мисля, че е от една книжарница, да. Тази е от индийски магазин, да. Тази е от един магазин в един мол, не знам точно името. Тази е от китайския мол, ако знаете, нали? Да. Това е от Царлов, тази на Мини. И пак е тънкописец. И другата, ето тази е тънкописец и пишат в синьо. Тази също е от китайския мол на Кактус. И пак пише синьо. Тази е от индийския център. Магазин. И не знам точно как пише, не съм я изправила, мисля, че синьо. Ето тази ми е любима. И тя е от индийския. И ето тази, която ми е от Войчо и от Леля. И е от Париж. Да, от Париж. След това, след тези, ще преминем към другото нещо. Така, следващото нещо е програма за училище. Да, програма. След това преминаваме към етикети. Тук етикети имаме, както и тези, които са от миналата година, но все пак ще ги използвам. Има много за какво да си купувам нови. Да, тук няма, има само един. След това няколко броя, доста броя от тези. Купувала съм си доста. Тези са от Nutella, което си купувахме вкъщи Nutella. Ето тези, които са комплект с другите. И ето тези, които са от Lidl. Всички други са от Jumbo, освен, нали, ето тези са от Jumbo, от Lidl и тези са от Lidl. Да, ето тези са много броя. Така. И най-накрая, на последно място, са подвързиите за учебници и тетрадки и други, да, неща за училище. И ето ги тези, които са, ми останала само един брой. И тук са подвързиите за учебниците. И да. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за моят канал, да споделите видеото, защото искам да направим 100 абоната. Благодаря ви за 83 абоната, мисля, че 82, няма значение. Много ви обичам и много ви благодаря. Абонирайте се, тъкнете камбанката да дрънчи, както казват всички. И да, харесайте това клипче. И така, чао, до скоро!